България името на Христо Живков все още не е много известно, но не е така в чужбина и особено в Италия. С какво е известен той в Италия, ще попитате вие? Ами с това, че изиграва главната роля във филма на големият италиански режисьор Ермано Олми "Занаята на оръжията". Според специалистите, Христо изгражда невероятен образ на Джани Ди Медичи, личност с голямо значение в историята на Италия. Христо Живков завършва кинорежисура в надвис в класа на Христо Христов и от тогава е по снимачните площадки, предимно в чужди продукции. Именно в ролята на Джани Ди Медичи го вижда Мел Гибсън, който по онова време подготвя снимки на филма "Страсти", разказ за последните 12 часа от живота на Исус Христос на земята. Филмът "Страсти" е заснет в края на миналата година в Италия, в скалистият отдалечен град Матера. Мел Гибсън е продуцент, сценарист и режисьор на продукцията. Един проект 10 години, който той, докато не беше започнал снимките, каза, че се е чувствал напрегнат от нещо, което не е свършил. Каза, че му е липсвало нещо в историята за Христос от всичко, което е гледал. Мисля, че е успял да направи нещо, което не е виждано до момента от живота на Христос. Христос в този филм не е този слаб филигранен, много набожен и толкова ефирен човек. Христос в този филм е силен, физически, мъдър, но не е толкова изваян като икона. Христос си играе от един американски актьор, който се казва Джим Кавизъл, познат на публиката с "Тънка червена линия", "Граф Монте Кристо". Мел Гибсън страхотно харесваше тези съвпадения от това, че Джим Кавизъл всъщност е GK, което е Jesus Christ, и е на 33 години и е много набожен и имаше страхотни съвпадения. Всичкото отгоре имаше и трима христовци, нали? Христос, аз и Христов Шопов, който игра Пилат Понтийски. Той каза: "Много стана вече". Значи месец имаше сутрин, адекватно, ако сме нощни снимки, вечер преди снимките. Аз бях един път, понеже съм православен, така наречен и ортодокс от тях, което е много притесняващо, защото много пъти ме питаха, понеже аз пазвам пости, и дори ми дойде в повече коледния пост, съвпадна с страхотни мъки във филма. И те ме питаха дали е някакъв Рамадан. И аз им казах: "Добре, няма да влизам в подробности, аз съм православен, не е Рамадан". Аз бях на кастинг 2 месеца преди да започнат снимките и нямах представа за какво ме е харесал и дали въобще ме е харесал. След това ми звънна телефона и се оказа, че отначало дочух, че е за една по-малка роля, после въобще не знаех за какво става дума. Накрая ме подведоха, че е за Йоан Кръстител, което въобще няма как да се случи, тъй като филмът е за последните 12 часа от живота на Христос, а Йоан Кръстител по това време не е жив. Впоследствие се оказа, че е за апостол Йоан. И така заминах 2 седмици преди началото на снимки 3, за да взимам уроци по арамейски език. Четях до толкова Евангелието, доколкото имах нужда. Бях чел преди това неща, които са ми били интересни. Новия завет, Стария завет, Откровението на Йоан. И в Новия завет специално 4 неща, които са негови. Абсолютно хаотично съм ги отварял точно когато съм имал нужда. За мен интуицията на човека е по-важна от това дали ти трябва да си подготвен и така нататък. Стараех се да не прекалявам. Библията ми беше до главата и когато съм искал и съм имал нужда, съм я отварял. И има нещо много важно, с което съм абсолютно съгласен. Една молба към Бога, една молитва, може да бъде много по-силна и може да го докосне, дори ако не спазиш канона за молитвата. Отче наш, или ако ти в един момент имаш нуждата да споделиш с Бога нещо или да изкажеш своето съжаление от себе си или страдаш за нещо. В думите са написани слова,
Те са предавани от уста на уста, от завет на завет и така нататък. Аз не съм сигурен, че Бог чува по-малко, ако ти в един момент решиш със свои думи да кажеш нещата. Не съм имал старание да предам чрез Йоан нещо на хората, а по-скоро имах идеята да бъда максимално близо до Йоан. Да не го предавам, ако мога така да кажа. И от друга гледна точка, ако нещо чувствах през цялото време, беше, че този филм трябва да бъде някакво послание, не като моята роля, а като цяло за хората. За това, което става по света, и се надявам, че ще бъде така. Надявам се посланието да достигне до всички. А специално аз какво научих в този филм? Потвърди ми се абсолютното усещане, че Бог е с нас и че трябва да бъдем себе си и че сме по-важни от правилата, че трябва да се обичаме и мисля, че това е посланието на Христос всъщност. След това са създадени правилата и църквите и не знам дали ми помагат. Трябва да си помогнем помежду си. Убеден съм.